Американски войски дебаркират на замръзналите брегове на Гренландия. F-35 си реват над главите ни. НАТО е в хаос. Това не е кошмар от студената война. Това е сценарият, който експертите тихо-мълком проиграват във военни симулации в момента. Ето какво е ужасяващо. Военни анализатори изчисляват, че американска операция за завземане на Гренландия би предизвикала първия въоръжен конфликт между съюзници в НАТО в историята, което потенциално би довело до разпадането на целия Западен алианс в рамките на 72 часа. А глобалните последици биха пренаредили световния ред по начини, които карат Брекзит да изглежда като дребно несъгласие. Останете с мен, защото това, което ще се случи през първите 48 часа, наистина ще ви шокира. Сега вероятно се чудите, защо изобщо Америка би искала Гренландия. Нека бъдем реалисти. Гренландия не е просто лед и полярни мечки, тя е геополитическа златна мина. Говорим за редки земни минерали на стойност приблизително 1,5 трилиона долара, най-краткия ракетен маршрут между САЩ и Русия, стратегически контрол върху арктическите морски пътища, които ще се отворят с разтапянето на леда. Космическата база Питофик, бившата Туле, най-северната система за ранно предупреждение на Америка. Знаехте ли, че Китай агресивно ухажва Гренландия за минни права още от 2016 година? Пекин вижда това, което вижда и Вашингтон. Който контролира Гренландия, влияе върху целия Арктик. Но ето е критичната част. Гренландия е полуавтономна територия на Дания, защитена по член 5 на НАТО. Атака срещу Гренландия е атака срещу Дания, а това означава, че всеки член на НАТО теоретично би бил задължен да я защитава. И така, какво се случва, когато най-могъщата военна сила в света нападне собствения си съюзник? Нека разгледаме това сега. Представете си следното. 3 часа сутринта е по гренландско време. Без предупреждение, 101-а въздушно-десантна дивизия започва да се спуска над Нуук, столицата на Гренландия. Едновременно с това, ударната група на самолетоносача USS Gerald R. Ford обгражда острова, установявайки пълна блокада. Ето какво би било необходимо на Пентагона за тази операция. Около 25 000 войници за първоначалното нахлуване. Над 150 самолета, включително изтребители, транспортни и презареждащи самолети. 12 до 15 военноморски съда за осигуряване на морските подходи. Пълен киберблокаж на датските и гренландските комуникации. Датската армия в Гренландия разполага само с 12 постоянни служители и около 50 сериозни патрули с кучешки впрягове. Те биха били надвити за по-малко от 2 часа, но тук нещата се усложняват. 56 хиляди граждани на Гренландия няма просто да приемат това. Инуитското население има самоуправление и се движи към пълна независимост от Дания. Много гренландци биха възприели това като размяна на един колониален господар с друг. Очаквайте незабавна гражданска съпротива, дори и военната съпротива да е невъзможна. Сега истинският хаос започва в Европа. В рамките на 6 часа след нахлуването, генералният секретар на НАТО свиква извънредна консултация по член 4. Дания незабавно задейства член 5, клаузата за колективна отбрана, която гласи, че нападение срещу един е нападение срещу всички. Тук нещата стават наистина луди. Всеки член на НАТО сега трябва да реши, ще воюваме ли с Съединените щати. Нека ви обясня какво вероятно би направил всеки основен играч. Обединеното кралство напълно разкъсано. Специалните отношения с Америка срещу задълженията към НАТО. Експертите предвиждат, че Великобритания би се въздържала, което на практика би парализирало реакцията им. Франция. Президентът Макрон от години настоява за европейска стратегическа автономия. Франция вероятно ще поведе европейското осъждане и евентуално ще разположи военноморски сили в региона, но ще се въздържи от директен бой. Германия. Икономически гигант, но с малка военна тежест, би замразил американските активи в германски банки, приблизително 450 милиарда долара, и би наложил икономически санкции, но би избегнал военна конфронтация. Полша и балтийските държави. Ето е обратът. Те щяха да бъдат ужасени. Ако НАТО не защитава Дания, защо ще ги защитава от Русия? Те изискват действия, но нямат капацитет да ги наложат. Турция. Ердоган ще играе и на двете страни, използвайки кризата, за да изтръгне отстъпки както от Америка, така и от Европа.
Реалността е, че НАТО вероятно ще се разпадне веднага. Някои членове подкрепят САЩ, други подкрепят Дания. Повечето са парализирани от нерешителност. 75-годишният съюз на практика ще престане да съществува в рамките на 48 часа. Но това не е всичко. Докато НАТО се разпада, наблюдавайте какво се случва по света. Ходът на Русия. Путин не е глупав. Той вижда как НАТО се разпада и веднага се насочва към Балтийските страни или останалата територия на Украйна. След като Америка е затънала в Гренландия, а НАТО е разпаднало, кой ще го спре? Военни анализатори смятат, че Русия ще има от 72 до 9-10 часа времеви прозорец, преди да може да се оформи какъвто и да е последователен западен отговор. Изчислението на Китай. Си Цзинпин поглежда Тайван и си мисли: сега е моят шанс. С ангажирани американски сили в Арктика и Западния алианс в хаос, вероятността за китайски действия срещу Тайван се увеличава с 300%, според военните симулации на корпорация РАНД. Съветът за сигурност на ООН свиква извънредна сесия в рамките на 12 часа. Русия и Китай незабавно осъждат американската инвазия. О, иронията! Те настояват за санкции, замразяване на активи и международна изолация на Америка. САЩ налагат вето на всичко, но дипломатическите щети са катастрофални. Световните пазари. Дао Джонс пада с над 4000 пункта още в първия ден, най-големият еднодневен спад в историята. Европейските пазари се сриват с между 15 и 20%. Доларът отслабва с между 8 и 12%, тъй като държавите започват спешна диверсификация на валутните си резерви от щатската валута. Цените на петрола скачат до над $180 за барел, докато несигурността обхваща енергийните пазари. Говорим за потенциална световна рецесия, предизвикана в рамките на една седмица. Сега нека поговорим за възможностите пред Дания. И всички те са ужасни. Вариант А – дипломатическа капитулация. Дания може да приеме свършените факти, да договори компенсация и да се опита да запази някакво влияние върху бъдещето на Гренландия. Това би унищожило датското правителство. Министър-председателят ще бъде принуден да подаде оставка в рамките на дни. Вариант Б – военна съпротива. Цялата датска армия наброява около 15 000 действащи военнослужещи и 50 000 резервисти. Срещу 1 милион и 300 хиляди действащи войници на Америка и военен бюджет от $877 милиарда. Всичко ще приключи преди дори да е започнало, но Дания може да активира асиметрична война, кибератаки срещу американската инфраструктура, тайна подкрепа за гренландската съпротива, икономически саботаж. Вариант В – изграждане на коалиция. Дания мобилизира ЕС да наложи опустошителни икономически санкции срещу Америка. Говорим за замразяване на $2,3 трилиона американски активи, държани в европейски банки, забрана на американски компании на европейските пазари, прекратяване на обмена на разузнавателна информация, затваряне на американски военни бази в Европа. Този вариант всъщност е най-вероятният и най-опустошителен. Ето какво наистина е шокиращо. Дори след военна победа на САЩ, окупацията се превръща в кошмар. Теренът на Гренландия е 80% ледена покривка с разпръснати селища по крайбрежието. Тя е по-голяма от Аляска, а теренът й прави Афганистан да изглежда лесен. Гренландската съпротива би използвала партизански тактики в екстремни арктически условия, където американските сили имат минимален опит, международно съчувствие като коренно население, борещо се срещу колонизация, подкрепа от Дания, ЕС и евентуално Русия, която да предоставя оръжия и разузнавателна информация. Знаете ли, че американската армия почти няма способности за водене на бойни действия в Арктика в сравнение с скандинавските страни? Американските войници, обучени за пустини и джунгли, ще се изправят пред температури от минус 40 градуса по Целзий през зимата, 24 часа тъмнина, в продължение на месеци, снабдителни линии, простиращи се на хиляди мили, и процент на повреда на оборудването между 40 и 60% при екстремен студ. Експерти изчисляват, че окупацията би струвала между 50 и 80 милиарда долара годишно, което прави Афганистан и Ирак да изглеждат ефтини, а тя може да продължи десетилетия. Но изненадата е, че най-голямата заплаха не е военна, а юридическа и морална. Ето какво никой не обсъжда. Съединените щати биха се превърнали в международен пари за една нощ. Помислете за това.
Америка е прекарала 75 години в изграждане на международен ред, основан на правила, демокрация, човешки права, териториален суверенитет, международно право. Всяка ценност, която Америка твърди, че представлява, би била унищожена с едно действие. Пропагандната победа за Китай и Русия би била неограничена. Всеки път, когато САЩ критикуват руската агресия или китайската експанзия, отговорът ще бъде: а какво ще кажете за Гренландия? Моралният авторитет на Америка изчезнал. Искате ли да знаете най-добрата част? Това би ускорило американския упадък по-бързо, отколкото всяко военно поражение би могло. Държавите биха се втурнали да създават съюзи, изключващи САЩ. Статутът на долара като резервна валута би се изправил пред сериозни предизвикателства за първи път след Втората световна война. Инициативата «Един пояс, един път» на Китай би спечелила десетки нови членове за една нощ. Американският световен ред на практика би приключил, заменен от многополюсен хаос. И ето я наистина ужасяващата сметка. Военни експерти изчисляват, че общата цена за завземане и задържане на Гренландия би била между 150 и 200 милиарда долара за незабавни военни операции, между 50 и 80 милиарда долара годишно за окупация, между 3 и 5 трилиона долара икономически щети от санкции и пазарни сътресения, неизчислими дипломатически и морални разходи. Всичко това за остров, който е 80% лед. И така, ето какво е най-важното. Може ли американската армия да завземе Гренландия? Абсолютно. Трябва ли? Абсолютно не. Непосредствената военна победа щеше да бъде лесната част. Десетилетията на бунтове, разпадането на НАТО, разпадането на Западния алианс, икономическата катастрофа, международната изолация – това е истинската цена. Както казах, в геополитиката, спечелването на битката често означава загуба на войната. Истинският въпрос не е дали Америка може да завземе Гренландия. Въпросът е дали Америка може да си позволи света, който ще последва след това. Запомнете това. Най-могъщата армия в историята все пак е подчинена на същите правила, които управляват всички империи. Прекаленото разширяване води до колапс. А сега искам да чуя вашето мнение. Мислите ли, че има някакъв сценарий, при който това наистина може да се случи? Или това е чиста геополитическа фантазия? Споделете мислите си в коментарите по-долу. Чета всеки един от тях. И ако този сценарий ви е накарал да погледнете по различен начин на арктическата геополитика, споделете това видео с някой, който трябва да разбере какво всъщност е заложено в Гренландия. Защото, честно казано, новата студена война не предстои. Тя вече е тук, а Арктика е епицентърът.